Аз съм Venom 961, тук при мен е Дейвид и днес решихме да направим едно стримче на Майнкрафт. Представи се. Здравейте, аз съм Дейвид Василев. Как сте? Днес добре ли сте? И... имаш ли храна в теб? Ама аз имам диня. Имам златен мък. Мани, аз ще се наем. Та диня... Отвън има диня, ела. Добре, идвам. Родила се. Като беленце малко. Така, както виждате, диамантите не са чист. Ние си ги намерихме. В една пещера. Та... Ето, нататък има много пещери и ние отидохме там и намерихме доста диаманти. Сега ще ви ги покажем. Има и злато. Да, ти ходи за левел малко. Та, ето, виждате 53 диаманта, много голд. Да оставим храната тук. Ти за храна ли си? Едно пътевие. Добре. Много се изгуби. Нищо, ще намериш къща. Няма къща. Шоколата ни. Намерих. Как? Къде си? Защото не мога да видя. Ага. Я да я вижда. Да, ето те. Та хора, ако ви е харесало... Мони ще ви покаже къщата отвън. Аз... Вижте какви телени са. Много яко, нали? И ако ви е харесал клипът, абонирайте се за нашия канал. И ти в подземието ли си? Да. Кучо, ето, ти си в подземието и кучето оде върху теб. Сега ще ви покажем подземието. Това Дейвид ти го е направил, защото съм в неговият сървър. Както виждате, не сме се развили много добре с материалите тук, но това е подземие и не трябва много неща да имаме. Ще излизаме ли? Да. Давай. 3 минути вече е епизодът. Ще ловим малко риба сега с моят приятел. Да нямам въдица в мен. Трябва да взема чисто. Кучо, сопки по мен да водиш. От като удара, после мен ме нападнеш. Не, утепай го. Кучето ли ти? Тепай го. Щом те удара го тепай. Да, ти се не най-кучето. Не исках да те убивам. Повезе. Ще да вземем една въдица. Имаш ли? Има само обикновена вече. Ама в кой чест? В най-крайния. За букуците? Не. Значи е в този. Няма. Никъде. Най-отгоре. Към букуците? Не. В този так. Няма. Няма. Има, бе. Хора. Ти ги към... ти ме чакаш пред вратата. Ходи по мен. Сега ще ви покажа моето най-яко местенце за ловене Ама не на мога риба. да те намеря. Сега ще ви покажа моето най-яко местенце за риба. Ето ме. То е там, където съм си направил като трамплинче нещо.
Оттам се качвам и лова риба. Хващам всякакви. Дори един път хванах златна въдица. Завалява. Ние не снимахме на това. Там ловихме риба към изворът и, и хванах седло. Ох. Бах, аз няма да се качвам. Хванах една риба, хора. Ще се замотаме тия, Хвърляне там. Искаш сега примката да ми вземеш. Готово, качих се. Още една риба. Не. Няма. Тук Аз съм вече на гладен съм пора. Ще отида да ям. чакай. Не, в мене има златна. Къщата. Извинете ме, хора. Да продължаваме. Айде да ходим в къщата. Кокошката ли? Що стана, бе? Що стана, Девид? И ти там сигурно към мен. Две бучета ми липсват. Хора, играем с зомбита. Както виждате. Да. Девид. Survival. Да. Бати смотаното нещо. Защо ми е? Аре, долу ще спим. Един път и там да спим. Чакай да е. Ти вече уйде сигурно. Не. Вече. А ти ме чакаш. Това от лева моя. Не мога. Тук ще стоим. Да обзаведим, аз мисля малко. Виж, това. Виж, тук. Затова ни трябва едно яйце. Една купа. И малко сол. Или захар, не мога да разбера. И ако искаш да си направим. Добре. Аз тук си правя някакви настройки. Лата. Тинс. Ти ще казват, като не са... Venom 961 е много як също. Защото е много як. Ето ми е яркостта. Направих си го. Лягам. И най-сетне си оправих яркостта. Гледай как се спълнахме. Давай. Ти идваш ли? Казваш не. Да видим дините. Пораснали ли са пак две дини? Какво? Къде си? Ще ви се нанае паците. Шимпанзе грозно, белтка. Ще ти даде... Какво е това? Убих един паяк.
Той дава много Лева. левел. Имам 2 пажина. Аз бех тръгнал да ги таковам, да ги чупвам, а ти нали ме викна и... Аз пак един кое? Ох, малко трябва да ям. Ако искаш малко риба да половим от тук. Има едно зомби. Аз сега тук пропаднах. Отивам. Ох, Ударим. убил го. Не, мен ме удари. Да. Ето! Ето, Има сол! да, взимай. Плачо, бе. Много трудно се копае. Да. Дава ли ти? Давам. Да. Ох, взимам и кръв. Почвам да ми взима кръв. И на мен. Ох, Аре, стига толкова. И без това аз имам много. добре, идвай и към къщи. Това сол ли е, захар ли е? Трябва да намерим захар. Къде се намира захар? Това е захарта. Това е сол. Да, ама... Дай да видя ти защо имаш предвид. Сега гледна. В крафтингът. И намери. Не. Какво се намеря? Да, намери. Още. Не. Там е ял. Ами вече 11 минути е клипът. След малко ще приключваме. Вече не са толкова. Да. Те хора, ние с Сичо помните преди правихме един от половин час и няколко секунди. И... къде си? Изгубили? Да. Не. Къде си? Много малко риба. Там към твоето ли място си? Попадна надолу. Къде си? Виждаш ли това на къщата? Даже не. Доста съм назад. Дори и аз не знам къде се намира, но ще го намеря сигурно. Хора, това ще е за този клип. Ако ви е харесал клипът, пишете в коментарите. Харесайте този клип и чао!